Ако се нуждаете от компютър или периферия, посетете GIMAS.BG. Използвайте промокод MCBG за 5% отстъпка. Здравейте хора, аз съм IGRABG и добре дошли в следващия епизод на Clash Royale. Днес ще играем Retro Royale Challenge. Аз играх един път и затова ще дадем 10 джема за да влем в него. И печелих една игра, за да взема това нещо тук 10 джема, за да мога естествено да играя в този клип. Та, като цяло, исках да видя какво представлява. Сега. Дека ни ще бъде този, обаче бих искал да сложа зап вместо стрелите и фриз, защото фриз е доста добра карта. Тази мини пека ще бъде като мини танк за демидж. Тези миньони според мен не ми трябват. Добре, в момента ни трябва само и единствено, предполагам, Witch. Да, ето това е. Това не е дека. Това не е дека, ако искате го копирате, ако стане нещо от него. Така, нека започваме. Изграх една игра и загубих търпата, естествено. Този е смърт, ако съм сигурен. Няма клан даже. Не почти, аз съм сигурен, че той е смърт. Почваме с един Witch. Сега ще го изнадаме с балона и фриза. Така. Балон. И фриз. Плюс това. Супер. Така. Добре. Той не е смърв. Но как е 9-ти левел, а 8-ми левел, не знам. Или 9-ти, не знам и аз. Така. Уча, много дразнеща карта. Сега, това, което можем да направим отново е балон и фриспел. Но ще поизчакаме малко. Това е доста стабилно демидж. Така. Скелетон арми и почваме с балона и фриза. Но ми трябва Witch всъщност. Което означава, че просто ще сложа един хогредер и ще чакаме за скелети. Няма. Те са тук. О. Добре. Сега, чакаме да минат 5 секунди. Тук ме накара да избирам. Тук ме накара според мен да избирам. Няма да му дам да ми вземи. Фак, вземи кулата. Добре, не знам защо го направи това. То е нещо от май... Окей. И фриз. Това ти беше живот. Добре, GG. Окей. Първа победа. Добре, даже три коронки имаме. И само още една стават. Само още една кула трябва да бутнем. За момента този дек се справя изключително добре. В смисъл, по принцип балон и фриз е много ОП. Сега. Тук започваме да е лошо. Но и до някъде започваме добре. Ще му кажем, че имаме Хок Райдер. Но едва ли ще знае за балона. Добре. Взех си един много добър хит. Witch. Идеално. Тук се получи просто идеално. Една пекичка така да сложиме. И е така, ще успееме. Дали ще успееме всъщност? Не. Обаче няма ни бутни кулата, това е най-важното. Защото ние ме бутаме първо. Той ще ни остане някъде около 200 кръв. Да, 209.
Какво правим обаче с неговите коли? Ся. Не ми хареса това. Исках и да се защита. Добре, почваме. Почваме нашия пъш. Почваме да го билдваме. Няма да можем. Той има също болен. Опасна работа. Ще удара един път болна, което е окей. Втори път обаче няма да успее. И до тук сме на минус. Много голям минус и то. То болон тук ме развихре много жестоко. Но пък искам аз да му покажа, че имам болон. Има мир, това го разбрахме. Но няма с какво да спре балона. Рип, два хита ще отнесе и Хограйдър идва и просто играта ме е мъртва, защото дори и да пусне нещо, аз имам фриз. Иде бърз, молец. Иде бърз. И остана само да се защитаваме. Вау! Това ли беше? Сериозно ли? Такъв пъш ще успя да измислиш. Окей. Тук като защита ще изпълн балона. Вижте просто колко добре работи като защита. Клейца. Сега ще умреш, ще пусне бомба и ще убие всичките. Това е цялата схема тук в тази защита. Просто фриз, брат. Пис. Може да вземем трите кули. Но все пак успяхме. Успяхме да си защитим. Easy. Good game. Така, втора победа. Добре, всичко е под контрол за момента. Този дек се справя изключително добре, бих казал. И ще отвърваме краун честа. То тук не можеше. Упс. 490 голд. 3 джема, това е интересно. 5 стрели. Един от трите мускетарки. 6 джанта, добре, това ми трябваше. И 52 бомбера. Не. Добре, джантите са хубави. Джантите е хубаво нещо. Сега. Остана? Оу! Взехме чест. Още един, който ще отвориме. Файербол и рол джанти. Добре. Остават ни още само 4. Още 4 победени трябва. Още само 4 победи. Дали ще успеем да ги направим. Сергио, добре. Отново по същия начин. Казваме, че имаме Хограйдър. Да си мисля, че имаме Хограйдър. Има Кенън. Това не ме притеснява много, понеже аз имам това и това. Запваме, за да може балона да удари един път. И да убия почти това. Добре. Идеално е. Просто в момента всичко не се получава като по вода. И един фри ще ударим тук, за да убият балона, естествено. Добре. Тя много бързо трябва да замене такива. Добре, джиджи. Няма да би толкова много демедж. Супер. Ние пускаме това. И реално мен не ми пука за това, понеже така го тествам в момента, така по-точно му изхабявам това нещо, защото сега ще дой балона и сега ще го боли изключително много. Сега ще го боли изключително много. Сега като го удари, даже ще го удари отново. Просто тук прави много голяма грешка като цял. Така. Оцелете два пъти този. Супер. Получи се. Сега. Остана само защитава, понеже той има джайнт, а ние няма много какво да направим. Честно казвам, няма какво да направим, така че да. Правим го. Добре. Тук излезна идеално. Не ми харесва това обаче.
Един път ще удари, това не е чак толкова голям проблем. Другия път обаче трябва да го спрем. Тук отново му изхъбих това нещо и е време за фриза. Супер. Просто идеално. Три пъти ще удари. А един път да е три пъти пък. Дори ти така, аз три пъти тук. Пека, така. Така, добре. Окей, искам да дойде балона на сам, супер. Това са елитни тактики, вие не разбирате. О, не! О, фак. Добре. Щом така искате да си играем. Добре, щом така искате да си играем, аз нямам проблем. Е, бих ти казал само едно GG печага. Ого. Това не ми харес. Това не ми харес. Това не ми харес. Това не ми харес. Не! Не! Брат, какво ми се такоже? Оле-ле. Добре, една загуба. Продължаваме. Не сме загубили, повярвайте ми. Според мен добра идея е да сложа Giant и балон. Трябва да промена. Хонградер с Giant-а. Добре, ся. Няма по... Добре, почваме балони това. И един път не удари. Ай, сектир, бе. Well played, вика. Абе, какво ти е well played, абе, келеш? Добре. Тук се получи. Сега без зап няма какво да направиш, защото ще пусне скелета на армия. О, човек, направо не знам. Тая игра в бесява, оле-ле. Тая игра в бесява всеки ден повече и повече. Гледай. Е, това е, като нямаш правилния дек, всичко ти е просто мъртво. Нищо не става от този дек, ако нямаме джайант. Хонградера ще го сменим с жената, това е цялата идея. Много се дразна в момента. И нямаме нищо, което бие по въздух, аз толкова ли съм тъп наистина? Сериозно, нямам нищо, което бие по въздух. Освен уича, нали? Аре, сега умрете, келеш. Гледай, не умрах. Ай, сектир, бе! Много са дразна от такива келеши. То трябва да видя профила, между другото. Ай, стига. Така, добре. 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 Окей. Okay. Само още един път. Добре. Така. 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 Фриз. Добре. Вау, супер. Идеално се получи. Уич. Никакъв шанс. Никакъв шанс. Що изобщо са пром, между другото? Това е въпросът ми. Що изобщо са пром? Искам да му видя профила. Искам просто да му видя профила. И ми вика good game. Абе, печага. Няма никакъв good game тука. Чекайте. Осма арена.
Добра осмарена. Според мен е смърт, не знам. Така, втора загуба. Това е много зле. Много зле. Поне още една искам да взема гол чест. Не, искам просто гол чест да взема. Сега, ще сменим това нещо с Giant и със сигурност искам Shiban Wizard. Добре, готово. Това е дек. Давайте, правим го. Правим го. Трябваше ни стреля, както и да. Ако загубим сега, ще... Ако спечелим, бе точно сега ще сложи стрели. Сега... Това е лесно. Имаме скелета на армия, нали? Би трябва. Аз забрах дека направо. Имаме скелета на армия, да. Тя не е следващата карта, точно. To the beast! GG. GG. Това беше много зле. Това беше много зле от негова страна. От моята малко беше зле, ама не. Важното е, че е на един зап. Това е много лошо, то ще ми убият джайанта. Но пък ще мога да се поставя това. Дефенс. Кога? Харесва ми тук как се получава. Тук много ме издразда. Ай, я що много знаеш. Тук сега ще макара да избирам. Милари, брат, какви са тия тъпи декове, дете има тия, има бият с тия тъпи декове. Как е възможно... Ето му дека, просто му вижте дека. Мирър, голем, молен, полем, шолен, голен, нолен и така нататък. Добре, ми направихме две победи, три загуби, много сме добре. Нивга не аз почеля челендж, нивга. Ми надявам се клипа е харесал, така не забравяйте да ставите лайк. Ако искате още клипа, абонирате за мене. Чао, чао и следващия клип.